хора, които сядат да пишат информация за един Исус, като много е интересно, че тези Евангелия, които ние имаме, те са датирани поне 70-100 години след смъртта на Исус, което означава, че това са Евангелия, които са устни предания. Разбираш ли? Не е записано никъде нищо и някой да го преписва. Това са устни предания. Аз идвам и ти казвам, помня, Исус дойде и направи 5000 риби пред 5000 човека. И ти пишеш през това време, примерно, твоето ще е Евангелието на Боби. Примерно. Обаче никой не записва Евангелието на Боби, защото реално самите папируси, които имаме като информация, папирусчета, все ще се знаеш как папирус, никъде не пише аз, Йоан, написах това. Аз, Петкан, написах това. Няма такова нещо. Появява се, както и предния път споменах, появява се един господин Пий, който намира тия фрагменти и по писането започва да тълкува и интерпретира, че всъщност едното е Марк, другото е Лука. Разбираш ли? Тоест измислят си. Искаш да кажеш. Положение. Пий казва, че едното е еди какво, другото е еди какво, защото предполага, че са те. Появява се след това Ириней Лионски и след това казва, тия другите пък са от Йоан и Матей. И ето ти Марк, Лука, Йоан, Матей. И това е.